Добро утро, българи! Продължава. Ще си говорим за мафия, за пари, за оборот от наркотици, от контрабанда на цигари. При мен вече е господин Петър Якимов, говорител на Българска легия антимафия. Добро утро! Добро утро! Сега, и вие видяхте новините в пресата. Доста пари върти мафията в България. Мафията с приходи като на НЕК, сравнена на първа страница на Труд. Тук разбираме, че 3,5 милиарда върти мафията в България. Започнем от тук. Как се стига до тия огромни суми? Добро утро на всички. Странни са ми тези изявления на висшестоящите ни ръководители, тъй като всъщност се излиза, че те играят ролята на някакви статистици, а не се борят с тези хора. Ето тук, точно сега повод взимам от изказванията на господин Цветанов. Искам директно да му задам един въпрос. Тоест той не е един. Познава ли лице на име Светлю Белото? Светлю Белото? Да, това е новия самоковец в България. Нали? Те твърдят от години, че вече нямало самоковец в България. Аз твърдя, че и то вече втори месец, аз задавам въпрос, Светлю Белото и Мишо Барборкото. И от 2 месеца питам, познават ли ги тези хора? Имат ли нещо общо с ГЕРБ тези хора? Защото тези хора твърдят, че събират пари от името на ГЕРБ. Говорим за контрабанда, за трафик на наркотици, за наркоразпространение, за пране на пари. Този Светлю Белото, той има офис в центъра на София и Белото е, защото е любител на бели лимузини. Не е заради... И заради това. И заради праха, и заради това, че е любител на бели лимузини. И се прави на финансист в момента. Едно време е бил разработван за сводничество и проституция, сега е финансист. Твърди, че има общо с ГЕРБ. Аз точно е тук от телевизията, защото това е поредната телевизия, в която задавам този въпрос. Тези хора имат ли нещо общо с управляващите? Хубаво е да отговорят управляващите, защото това да ги дискредитира тотално. Нали? Може въпросният Светлю Белото да нещо... Просто да твърди, че... Да твърди така, за да дискредитира властта, разбира се. Но защо е навън? Просто е... Да, защо е навън? Ето сега МВР разбихме наркобандите. Това са думи на главния секретар на МВР Калин Георгиев. През 2010-2011 престъпните структури, контролиращи вътрешния пазар на наркотици, са неутрализирани. Само, че те 3,5 милиарда, нали? Сега на господин Георгиев пък, аз вече, понеже на нас ни е омръзнало, нали, да говорим от години по тези теми и никой от власт имащите да не чува, но явно чуват само когато задграничните ни партньори, дали са американци, дали Европейския съюз, си издадат някакъв доклад. Аз ще прочета само една извадка на Държавния департамент, доклада за наркотиците, която излезе началото на март. Организираните престъпни групи, опериращи в България, са увеличили своето влияние. Това не са мои думи, това са думи на тези, които се занимават с международния трафик на наркотици и наркоразпространение. Участието им в международната търговия с наркотици. Тези групи са сложни, добре финансирани и окопани в българското общество. Българските пристанища на Черно море продължават да бъдат използвани от наркотрафикантите за контрабанда на кокаин от Южна Америка към Европа и хероин от Турция и Иран за Европа. Значи какво излиза? Съвсем добронамерено американците казват, вижте, нещата не са добре. Вие сте на кръстопът, пресичат се няколко пътя точно на Балканите, не от сега, а от много години. Погрижете се тези престъпни групи да бъдат прибрани. Те твърдят, че са увеличили своето влияние, а тук господин Георгиев твърди, че нещо са разбили. Аз не знам какво са разбили. Как се следи, всъщност... Ето ги официалните статистики на Агенция Митници. Това може да го намерите на сайта на Агенция Митници. Забележете, от 234 кг кокаин заловен от Агенция Митници през 2009 година, в 2011 година са заловени крупното количество от 650 грама. Извинявайте, но това е 234 на 650 грама. Пак ще го повторя. 650 грама. От 234 кг 2009 650 грама. Хероина
независимо от лошата реколта в Афганистан, независимо от това, че поради икономическата криза хероина вече не е чак толкова ползван, от 1086 кг кокаин през 2008 хероин, 2011 са заловени 298 кг хероин. Това е от агенция Митници. За това става дума. Това под управлението на правителството, което му беше основен кос. Това му беше основния кос и аз не мога да разберя. Пак ще задам въпроса. Господин Цветанов, познавате ли тези хора? Тези хора се занимават с контрабанда на наркотици, цигари, ако искате ДДС измами, пране на пари. Имат си тарифа. 50 000 евро и контрабандираш за цигари. 50 000 евро и почваш да контрабандираш. Тези хора твърдят, че носят парите в ГЕРБ. Дали ги носят, аз често да кажа не знам. Но тези твърдят, че ги носят в ГЕРБ. 50 000 евро за цигари, 5 000 евро за контейнер за китайско, 3 000 евро за камионче с турска стока и 500 евро на килограм за транзит на хероин. И се хващат някакви малки така символични. Символични, ето ги. Общо количество 298 кг хероин. 650 грама. Това е ужасяващо. 650 грама. В България вече никой не е друг с кокаин. Никой. Така излиза. Явно така излиза. Нали, според доклада МВР, миналата година, МВР, нали, не агенция Митници, е заловила 5 кг кокаин. Значи излиза, че в България потреблението на кокаин почти го няма. Това изобщо не е верно и това пак ще се върна на доклада на Държавния департамент, където твърдят, че в България има 300 000 наркозависими. 300 000. Вие представете ли си какво число е? 105 кг кокаин между тях, ако се разпределя. 5 кг, 300 000. Тия 300 000, като добавим семействата им, имаме проблем сред 1 милион българи в България. Нали, защото семействата им, когато има един наркозависим семейство, те страдат неминуемо. И излизат управляващите и са изчислили какъв е бизнеса на... Това е винаги ме очудвало между другото. Да изчислиш на някой бизнеса, да кажеш, че той е мутра, нали, престъпник, след което той първо или не е залавян, или ако е залавян, после е освобождаван. Не, Мишо Барборкото е такъв. Мишо Барборкото декември месец е заловен, това е официално, за организиране на побой и рекет. И сега явно е пуснат, нали? И твърди, че събира пари за ГЕРБ. Събира ли или не събира? Това твърдение е интересно да направи съпоставката на и други твърдения, които казаха, че още от едно време държавата има протекция върху пазара. Говорим за комунистическата номенклатура. Те са следели къде се разпространяват наркотиците, не са позволявали тук, нали, да се разпространяват на българска територия, просто са били като за транзит за чужбина. Това възможно ли е този пазар да е преминал, да си продължава по този начин? Да, но вече не е транзит. Нали? Затова ви казах, 300 000 наркозависими и това не са мои твърдения. Ето, засичаме информацията, не като тези 3,5 милиарда, защото аз бих попитал моментално, как точно ги изчислихте? Вие знаете колко те ви дават като процент, за това може да изчислите колко е реално техния пазар или какво. Докато Американският държавният департамент твърди 300 000 наркозависими. Това е по-лесно да се преброи. Това е много по-лесно да се преброи. Тук става дума за кокаин, хероин, амфетамини, които те не минават. Ние ги произвеждаме тук. В България се произвеждат амфетамини. 1 килограм амфетамини струва производствена цена 1000 лева. Разбирате ли колко ефтино е това нещо тук в България и ние го изнасяме основно за арабския свят. Нали? Но никой не се занимава с това, да изчисляват колко е бизнеса. Нали? Аз продължавам да се очудвам как може да се говорят такива неща, като всеки един от нас живее в София. Нали, ясно е, че по селата може да няма наркодилъри, но в големите градове те са видими. Може да ги видите навсякъде. Да ни казват, че... Стандарти на живот дори е видим. Начина, по който се държат да ни казват, че агенция Митници, пак ще прочета доклада,
Втора поредна година на исторически ниски количества заловени наркотици и актуализираната митническа стратегия не включва борба с наркотрафика като цел. Те ни го казват. Тоест, вижте, имате проблем, оправете го и едновременно с това нищо да не се променя. Отделите за наркотрафика в агенция Митници да бъдат унищожени и да се загубят тази самостоятелност, която имаха до предишното правителство и да се твърди, че сме се преборили с наркотрафик. И същото е с цигарите. Няма никакво значение канал. Канал е канал. По него минава всичко. Тъй като казахте цигарите. Да, ето. Цигарите, видяхме как едно семейство беше набито за 5 кутии цигари. В същото време цели квартали се занимават с контрабанда на цигари. Това е под носа на полицията се случва. Цели дори ромски гита. Това е им основен поминък. Това им е бизнеса. Това е бизнеса. Значи това правителство се оказа, че даде бизнес на ромските гета. Сравниха и с сухия режим, между другото, в САЩ. Пак чета, че сме се преборили с контрабандата и сега ще откриват някакви скенери, 2 скенера и вече ще свърши контрабандата на цигари. Но аз пак ще дам официална статистика. Аз няма да се занимавам с контрабанда. Ето ги числата обмитени късове цигари в България от агенция Митници. 2008 година 22 милиарда къса. 22 милиарда къса. 2010 12, 2011 11 милиарда къса. Аз продължавам да питам. Ние питаме от Българска легия антимафия. Къде са 10 милиарда къса цигари? Никой не може да ме убеди, че в България за 3 години тютюнопушенето е спаднало с 50%. Да, има отказали се пушачи. Да, има напуснали България, които вече не участват в тази статистика. Но това не прави 50%. Напротив, ние виждаме, всеки може да се разхожда и да вижда къде се продават контрабандни цигари. И има огромен избор. Да. Каквито пожелаете цигари има. С бандерол, без бандерол. Нали, говоря с чуж бандерол, не български бандерол. Без бандерол, фалшиви, много фалшиви, истински, всякакви. Ето ги статистиките. Това са официални числа. И за 2012, при целият този срив на агенция Митници, те си залагат 11,5 милиарда къса. Излиза, че в 2008, когато имахме един скенер и лошата тройна коалиция с безобразната контрабанда, те са по-добре, отколкото ГЕРБ, при управлението на ГЕРБ с наредба номер 3, с дознателски функции на митническите инспектори, с каквото се сетите. И 11 милиарда къса цигари. И скенери. И край на контрабандата. Къде са 11 милиарда или 10 милиарда къса цигари? Това преведено на простичък език, защото правителството ни залива с много нули. Значи, 10 милиарда къса цигари означават 1000 камиона. Значи, един камион, грубо казано, събира 10 милиона къса цигари. Не мога да го видя този камион. Да. Къде са 1000 камиона? Те твърдят, че са общо заловили за миналата година 456 милиона къса цигари. Или 465. Да кажем 500. Това са 50 камиона. Къде са останалите 950 камиона? Не се виждат. Ето, това са фактите и това са само официални числа. Има и нещо друго интересно, което всъщност стане една от причините да ви поканя. Именно новината още няма бос на амфетките в България. Сега разбрахме, че се произвежда тук. Разбираме, че на пазар играят всички мутри, групировки, независими, шанаджи, така наречени. Всякакви, да. До какво води това, че още няма бос на амфетките в България и въобще и тук пак си посочвам някаква статистика. Бос на амфетките. Не се едно говорим за пепеляшка, за нещо. Не, обикновено пазара на наркотици е разпределен. Съответно, различните босове са в паритет един спрямо друг и контролират цената. След като няма бос на амфетите и поради факта, че цената на производствената цена в България е толкова ниска, това е широко разпространено.
Значи вече нямаме чак такъв проблем с хероина. Не, че нямаме хероинозависими, но вече проблема не е с хероина. Вече проблема е с амфетамините, по които младите хора в България са луднали. Първо, че е по-евтин и второ, че полудяваш. Било ти много готино. И това, и ниската цена, заедно с съчетано с всичко останало, води до това, че разпространението на амфетамини в България е огромно. Колко върви всъщност амфетамини? Там под каква форма? Тук има снимки хапчета някакви. Хапчета, те са хапчета. Да. Те са химически. Колко върви цената на амфетамина? Достъпен ли е за ученици? Достъпен е за всички. Дори за ученици с малко повече джобни. За всички е достъпен. Значи при 1000 лева, аз за това казах за производствената цена. Колкото и да качите, това е 1 килограм. На теб не ти трябва повече от половин грам или 1 грам. Говорим за грамове. Това е изключително достъпна дрога. Освен това, вече проблема и в световен мащаб, и в България не е зависимостта от един вид наркотик. Вече има проблем с полизависимостта. Тоест, освен към хероин и към амфетамини, освен към кокаин и към амфетамини. Тоест, едновременно съчетаване на няколко вида наркотици. Ние споменахме за това откъде идват наркотици в България, минават от тук, заминават за Запада и за къде ние продаваме. Да. Ние с кои държави работим в тази област? По принцип, международните организирани групи, те са интернационални. Тоест не работим с конкретна държава. Пътя на хероина е известен. Той тръгва от Афганистан, минава през Балкански полуостров, отива към Западна Европа, които са крайните потребители. Другия вариант е през бившите съветски републики, през Черно море, и Бургас и Варна, и пак за Западна Европа. Кокаина, както и американците ни го казват, нашите пристанища, както и летищата съответно, се ползват за преминаване на кокаин. Имаме такива случаи за куфарите, въпреки че те не са най-основното, по най-основния начин прекаран. Видяхме и наш спортист изгърмя. Точно така. За съжаление се оказва. Въпросът е какво прави. Значи тук това, което си го говорим, то е известно. То не е ново и не е от сега. Въпросът е какво прави сега правителството за да противодейства на тези организирани престъпни групи, за да генерират такива средства. Имайте предвид, че парите, които се генерират от престъпна дейност като наркотици, могат да променят и политическата система на една държава. Те могат да променят партиите, могат да променят всичко. Когато имаш пари от такива канали, можеш да ти купуваш избори, можеш да правиш, ако дадеш контрабанден бизнес на цигари в ромските гета, следователно те после ще ти се отблагодарят по някакъв начин. Не трябва да купуваш гласове тогава. Да, няма. Те си имат бизнеса, той е даден в ръцете им. Обаче това всичко, което си го говорим, със сигурност се вижда в Европейския съюз. Това ли ни спира от така бедновното шенгенско пространство според вас? Има ли връзка това нещо? Естествено. 650 грама кокаин и какъв Шенген при това положение? 11 милиарда къса цигари, какъв Шенген при това положение? Защото казват, че се заяждат с нас. Естествено, че се заяждат. И правилно. И вие да сте на тяхно място, и аз да съм на тяхно място, естествено, че се заяждат. Как може да излезеш и да кажеш, че сте се проборил с наркотрафика, светло-белото да е навънка, и да си заловил 650 грама кокаин и да искаш... По-страшното е светло-белото да твърди, че го прави за управляващата партия. Оттам да няма реакция. И там да няма реакция. Мишо Барборкото. Той има още. Райчо Слънцето. Аз вече не знам трите имена и егенетата ли трябва да дам. Те са много цветущи тия преходи. Значи не се заяждат просто така, защото те постоянно обясняват. Те холандците, между другото, го казаха. Вие хубаво сте ги направили нормативните неща, изградили сте правилата, ама вземете и ги спазвайте. Те го казаха в прав текст. Шенген не е просто да изпълниш едни технически изисквания. Шенген е общност, която освен техническите изисквания трябва да се вижда, че ти имаш воля да ги спазваш. Да, контрабанда пак ще има. Да, проблеми с наркотиците пак ще има. Но 650 грама, когато всеки го види това,
Естествено, че няма. Какъв Шенген ще видим? Няма да видим Шенген. При това положение няма да видим Шенген. При положение, че американците казват, че организираните престъпни групи са увеличили своето влияние в нашето общество, че са добре финансирани, че са окупали в него. Да. Какъв Шенген? Значи, ние си мислим, че тук като изпълним едни изисквания, като сложим 3 скенера, изведнъж те цигарите сами ще са лови. Явно може би липсва и воля за ловене на тези цигари. Благодаря ви за този разговор. Ще очаквам да не гостувате и за напред по тези теми на Българска легия антимафия. Поне някой констатира проблемите, но трябва и някой да ги чуе в крайна сметка. Сега, уважаеми зрители, пак преминаваме към една